Здрасти отново във второто видео, свързано с симулирането на физика и блъскащи се топки. Това остана от миналия път. Тия топки тук се блъскат. Ето тук ни топки. Виждате какво става с мен. Теглиме тотото. Не знам какво правиме. Блъскат се яко топки, обаче в момента те са абсолютно безплътни и се разминават една с друга и се блъскат само по едни стени. Днеска ще се оправим точно с този проблем. Ще дадем на топките малко физическа натура, така че да могат да се отблъскат една друга. Ако бяхме малко едни по-такива романтични хора, може да им дадем сила да се привличат, но това може би в едни по-предни видеа, когато ще правим гравитационни симулации на тела, които обикалят едно около друго, слънчеви системи, галактики, мултивселени и... Аз съм светкавицата. Първото, което ще направя е да намаля малко гравитацията. Така. Това, което оставихме от миналия път, сме ето тук, имаме нашата топка, имаме нашия скетч. Тук ще намалим малко... Ще направим гравитацията една идея по-слаба, 0.5 примерно. Така. Хоп. Така, малко по-спокойно случат нещата, защото между другото не знам на записа дали насича, но при мен си върват много гладко и мазно нещата. Целият този код ще го качи някъде в GitHub и ще мога да го вземете и да го поправяте, защото най-вероятно ще има много бъгове. Това е недопустимо на такъв тип предаване да няма бъгове. Но, за да направим тези еластични удари между топки, ще трябва да напишем малко физика. Преди да почнем да пишем формулки, само да кажа две неща. Във всяка една затворена система, тази, както виждате, е затворена от 4 страни, има два основни закона, които трябва да запазим. Това са закон за запазване на енергията, в случая кинетичната енергия, защото нещата се движат, и закон за запазване на импулса. Какво казва единия? Единия казва, живината в цялото нещо е една и съща. Едната топка може да умре, а другата ще стане още по-жива. Законът за запазване на импулса казва следното. Скоростите и масите на телата няма как да се появят от нищото. Тоест не мога да добавяме маса, не мога да променяме скорост, ако не действат външни сили, разбира се. Тоест, ако две топки се ударят, тези вектори и тези начални вектори, общо взето сумата им, по масите на телата трябва да е същата като след удара. Това е при напълно еластичен удар, в който няма загуба на енергия и така нататък. Тези два закона ще управляват нашите сметки. Първо, имаме закон за запазване на енергията и закон за запазване на импулса. Нека да напишем една схема. Нека имаме две тела, две топки, една, две яйца в случая. Тук нека да си им центровете. Нека тази се е движила насам, това е вектор на скоростта, а тази се е движила насам, да речем. Така. Това, което ще направим е следното нещо. Първо трябва да намерим контактната точка, която се намира някъде по тази права, която свързва двата центъра на маси на топчетата. В случая това съвпада с центъра на окръжността, затова ползвам и топки, защото е по-простичко. Така, това се нарича нормала. Нормал. И тук някъде имаме едно нещо, което се нарича тангента. Така, нормала значи перпендикулярно, тангента значи така да е обратното. Нормала значи успоредно, тангента значи перпендикулярно или whatever, каквото ще е. Това е тангентата ни Т. Така ще наречем. Сега, много е важно да отбележим, че когато има сблъсък, топките обменят импулс само по нормалата. Тоест, всичките тангенциални скорости остават непроменени. Тоест, всичките компоненти на скоростите по тази права. Тук не се променят от удара. Именно това ни позволява да напишем простички формули, защото иначе трябва да се забъркаме в едни векторни уравнения. За всяка топка имаме 3 уравнения за всяка компонента в трименен случай и става много сложно. Важното е следното нещо. Нека да напишем така. Нека да напишем закон за запазване на импулса по нормалата. Само ще гледаме скоростите по нормалата. Това, което е важно в случая е, че имаме система от две уравнения с две неизвестни. Това неизвестните са U1 и U2. Двете ни нови нормални скорости на нашите тела. И това е много хубаво. Едното уравнение не е линейно, обаче за щастие може да бъде решено, което е, благодаря ти, дядо Боже, така направил природата, че да мога да решим това, ще да правим симулации на разни удари. Аз вече откачам, не знам за вас. И сега ще решим набързо тия системи и след това ще почнем да имплементираме тия формули в кода. Две системи, две неизвестни уравнения. Найс. Та-да!
това е отговорът, това са формулите, които ние трябва да имплементираме. Че след удара нормалната скорост на едното тяло се дава от тази формула, нормалната скорост на другото тяло се дава от тази формула. Супер! Това беше край. И сега трябва да се захванем това нещо да го изпишем в кода. За целта трябва да разберем как мога да разложим скоростите на тангенциална и нормална компонента, но това ще стане след кратка почивка. Така, и сега да вземем тази работа да имплементираме в код. Отваряме кода. Къде се намираме? Влизаме в Bolt.js. Сега, малко да помислим. Може би ще направим един помощен обект, който се казва Collider, който се занимава само с детектването на кои топки са в момента са допрени и кои трябва да ни сметне новите скорости. И да, точно така, ще направим нов обект. Той ще се занимава с разрешаване на колизиите. За целта, ето тук в проекта, ще направим ново файлче, collider.js. Супер. Ще си напиша функция конструктор, function collider. Така. И от него ще искам, първо него ще го инициализирам с един масив от топки, balls. Ето тук ще го запазя, this balls, равно на balls. Така. Ще трябва да имам на две стъпки ще го правим. Едната стъпка ще провери кои топки са се допрели в момента и ще ги сложим в един списък с топки за пресмятане. След това пресмятам вече предаването на импулса. Което значи, че ще имаме една функция this, примерно check collisions, да, function. И една, която се казва Resolve Collisions. Тъй. Така, сега. Тук ще си имам един масив this.collisions. В него ще записвам кои топки са в колизия. Така. Check collisions. За всички топки, първо ще инициализираме ето този масив collisions с някакви помощни чиселца. Този масив for this.balls. Така. Значи аз за всяка топка трябва да превърта всички останали топки, което значи трябва да имам вложен масив for this.balls и тук вече ще е J. Тук ще въртим по така. Първото нещо, ако тази топка е равна на самата себе си, няма да правя нищо. Няма какво да сравнявам една топка дали се удря сама с себе си, защото това е малумно. Ако и е равно на J, продължава нататък. Супер! И сега тук някъде трябва да напиша if ball, как да го направим? Ако ball 1 collides така, тук ще се случва магията. Въпросът е, че трябва да си направя на помощна функция, която проверява две конкретни топки дали се удрят. Как да я кръстим, дали си всъщност при нас условието за колижане е дали две топки са в някакъв вид пресичане, intersection, дали имат intersection на тях. Така, intersect, който ще ми връща true или false. Function, function. Ball 1, ball 2. Ще получава две топки като параметър и трябва да връща булен. Така, сега да видим какво трябва да пресметнем, за да разберем дали две топки се пресичат една с друга. Идваме на тази камера и ще си направим една нова схема. Да речем, че двете топки
Сега ето така. В момента не ни интересуват никакви скорости, никакви ускорения. Единството, което ни интересува е дали се пресичат ето в тази зона. Така. За да сметнем това нещо, аз имам позицията на първата топка и позицията на втората топка. Ако намеря разстоянието между тия две точки, ето това разстояние, да го речем D, ако това разстояние, съответно всяка топка си има някакъв размер, да речем R1, а това е R2, така. Значи, условието за колизия е следното. Сумата на двата радиуса, R1 плюс R2, да е по-голямо или равно от разстоянието между топките. Не разбирате? Ако топките са малко по-далече и се допират, сумата на радиусите ще е равно на разстоянието между центровете. Ако се засичат една с друга, разстоянието между центровете ще е по-малко от сумата на двата радиуса. Супер! Сега, ето това нещо трябва да го сметнем в нашия метод за това дали нашите топки се интерсектват. Така, идвам тук и пише следното нещо. Имаме си размерите на двете топки. Нека да кажем така, var сумата на радиусите равна на this до глупости, ball 1, size върху 2 плюс ball 2.size върху 2. Така. Сега, другото, което трябва да намерим е разстоянието между двата центъра. Това е доста лесно, може да го направим като извлечеме вектора, който е разликата между двете позиции. var d да го кръстиме. d е равно на p5 вектор sub ball 2.pos ball 1.pos. Така, в p5 има namespace вектор, в който има функция, която позволява изваждането на два вектора. Така, и тук получаваме един вектор D. Така. Само че, сега за да взема, това вече е вектор, който е с магнитута на разстоянието. За да взема истинското разстояние, трябва да му взема магнитута, обаче това е свързано с изчисляването на корен квадратен от сумата на квадратите на разликите на двете тела, което е безумно, защото това ще усложни изчисленията. Аз ще направя друго. Ще използвам квадратична мярка за сравнение. Тоест, че сумата на радиусите на квадрат, дали е по-голяма или равна на разстоянието между точките на квадрат. Защото много лесно мога да сметна разстоянието между точките на квадрат последния начин. Това ще го изтрия и ще направя следното нещо. Така. Бол 1. Бол 2. Pos.hix минус ball 1 position.hix. Това трябва да го вдигна на квадрат, т.е. да го множа по себе си. Така, тук може би малко... Не, ще затворим тази работа. Така, и това нещо трябва да го събера с същото му за Y компонентите. Вижте, това е нормална формула за намиране на разстояние. Аз я изписам малко по-простовато, защото ми трябва разстоянието на квадрат, понеже няма да имам нужда от коренуване. Мога да направя директно сравнение с това нещо, сега с малко и него трябва да го дигна на квадрат, защото това ще ускори сметките. Така, тук трябва да напишем Y. Y. Така. И това е dist squared, ще го наречеме sum of the radius squared, което ще бъде равно на... Я да видим. Ще махнем тия неща. Ще махнем това нещо. Това ще го заградим в скобички. Това ще го заградим в скобички. Тук ще го копирам. Ще го умножа по себе си и ще го заведа на 4. Супер! Значи, тук получаваме сумата на радиусите на квадрат. Сумата на радиусите, цялото на квадрат, а тук получаваме разстоянието между центровете на квадрат. И сега, нашия интерсект трябва да върне следното, аз сложим тук на точки за питайка, нашият метод трябва да върне следното return, дали dist square е по-малко или равно на sum r squared.
Ако е по-малко или равно, значи имаме intersection. Това е. Само да обясна този ред. Това тук се оценява като булев, и резултат от това оценяване е булева стойност, която се връща направо като резултат отгоре. И ето тук горе в този метод ще направя следното нещо. Така. If this.intersect this both и this.both j. Ако се интерсектват, трябва да ги запазим в списъка. Така, ще ги инициализирам списъка, но забравих. За целта for vary this both length this collisions I ще го инициализирам с минус единичка. Така, нашият масив с колизии ще бъде попълнен с минус единички. Това ще бъдат индексите на самите топки, които колайдат една с друга. Така, това, което ще направя тук е, че this.collisions това с две лъта ли се пише? Аз колайдер само ли го написах? Мале, Боже Господи, кое е, как? Не знам. Мисля, че колайдер ми е сбъркан, ще го поправим. Така, collisions на итата топка е с j-тата топка. Тоест, итата топка се интерсектва с j-тата топка. Боже, не мога да кажа едновременно на български и на английски. Топката с индекс C, в collision записваме, че топката с индекс C се засича с топката J. А за топката J ще запишеме една специална стойност минус 2. Което, какво значи? Когато циклиме върху всички топки, за да проверяваме дали трябва да се засичат с нещо, аз ще проверявам дали текущо стигнатата J топка, случайно не е отбелязана с минус 2, което значи вече съм я проверил. Така че ще напиша едното нещо. If this.collisions I е равно на минус 2, това значи топката е проверена и затова продължава нататък. Така, тук е много важно да спомена, че също ние предполагаме, че няма едновременно удар между три топки. Тогава ще ни се разкаже играта. Затова ще направим това кратко, малко мъничко ню-ню допускане, че две топки единствено могат да се засекат в една милимунда от време. Ако са три, да кажем, че Дедо Господ няма да има нещо против, защото той така или иначе си има цял свят да си управлява, нашия не го засяга. Така че, какво направихме до тук? До тук извлякохме всичките възможни колизии между топки в ето грозен голям метод, check collisions. И ги запазихме в this collisions. Преди да продължа нататък, ще си поправя грешката в този файл. Съответно, може би ще трябва да го преименувам тук. Така, да, колайдер. Че ме вбесява, така побъркваме. Тук някъде отзад в мозъка ми седи едно и мига, е така. Така, добре. Пак да проверя. Попълваме всичко с минус единички. Това значи, че нищо не е проверено. Окей, въртиме. Ако случайно съм проверил и съм го отбелязал с минус 2, тази топка я пропускам, защото явно се колайдва с някоя си друга. Влизам в следващия цикъл, т.е. за всяка топка проверяваме всички останали. Ако и е равно на J, това значи проверявам себе си, излизам от този луп на цикъла и след това проверявам итата с J-та топка. Ако има колизия, казвам, че топката I се засича с топката J, а топката J съм я проверил, затова повече няма да я проверявам. Готово. Значи колизиите ги чекнахме. Сега ще направим резолването на колизиите. Така. Ето тук ще бъде цялата магария. For this collisions I. Ако и сега тук е най-интересното. Нашия масив с колизии има следните минус единици. Всъщност не би трябвало да има минус единици. Трябва да има някакви индекси и минус двойки. Минус двойките не ги проверяваме, защото те са топки, които са някъде горе описани в началото на масива. Затова ще колайдваме топки, за които в collisions не пише нещо различно от минус 2. Супер! Така. И правим така. If this.collisions I е по-голямо или равно на 0, т.е. това са някакви индекси, които са нормални. Сега, нека направим така var ball1, която ще колайдваме. Ще вземем итата топка от масива с топки. This.both I. И ще вземем онази топка от топките,
която е цитирана в collisions.i. Тоест итата топка, ето тук пише итата топка с коя друга се е засекла. Така че var ball е равно на this balls. Точно така. В collisions.i пише топката i, с коя се е засекла, там е индекса и затова взимаме този индекс и го подаваме в масива с топките и получаваме втората топка. И за да не утежнявам този код, ще напиша една отделна функция, която ще прави фактическото сблъскване this.collide ball 1, ball 2. Разбира се, това го пропускам всеки път. Това е функция. Function. И тук вече ще имплементираме онази груба формула, която написахме преди малко. Така. Тия две формули трябва да ги имплементираме. Това е много хубаво, но преди да имплементираме това, трябва да намерим ето тези вита. Не знам дали помните от чертежа по-рано, който не знам къде е. Чертежа направо откачих с тия математически формули. Не забравяйте, ние трябва да намерим тангенциалните и нормалните компоненти на скоростите на двете топки. За щастие това става с обикновен dot product между вектори, няма да пишем никакви тригонометри, никакви микронометри. Освен всичко друго, ще върви по-бързо, защото ако ползваме синуси и косинуси, това са едни такива бавни функции, които не мисля ще да ги ползваме. Така че ще ползваме dot product, който е много елементарен в двумерния случай на вектори. Първата ни задача е да намерим тангенциалната и нормалната компонента на всяка скорост прямо от точката на сблъсък. Така. Сега. Ето тук има две топки, които колайват. Как ще намерим нормалата първо? Тоест, за да намерим нормалата, ние трябва да намерим нейния нормален вектор, който е нормално векторче тук и нейното тангенциално векторче тук. Така, векторче. Много просто. Ще вземем вектора P2 минус P1. Това са вектори на позицията. И ще го нормализираме. Тоест, това нещо, ако го нормализирам по формалното изписване така P2 минус P1, това е разстоянието на между вектора, ще получа нормалния вектор. Това малко нормално векторче, което е с дължина единичка и сочи по посока на тази линия. Така. От друга страна, нормалният вектор има компоненти. Нормалният вектор е вектор с компоненти nx и ny. За да получим тангенциалния, ето тук ще се възползвам от това, че те са по 90 градуса и няма да ползваме тригонометрия. Много просто ще го получим него, като направим следното, че тангенциалният вектор ще бъде равен на минус ny, запетайка nx. Неговите компоненти ще бъдат такива. Това гарантира, че двата вектора са перпендикулярни в дясно ориентирана система. Гълъби. Така, гълъби. Летящи топки. Това не звучи добре. Така. Това са двата вектора, които ще ни послужат след това да разложим тази скорост по нормална и по така. Всъщност, нека да напиша и това. Ако имаме една скорост голямо V, за да получа нейната, това е вектор, за да получа нейната нормална компонента, единствено, което трябва да направя, за да получа нормалната компонента е така Vn, е равно на dot продукта между n и голямата скорост. Това е скаларно произведение на два вектора. Де-факто аз прожектирам един вектор върху другия и получавам колко голямо е прожекцията на един от другия. Съответно същото и с тангенциалната компонента. Имам тангенциалния вектор по този голям вектор. Така, помнете ги тия неща, защото сега трябва да ги напишем, за да намерим тангенциалната и нормалната компонента на всяка скорост. Да започваме. Значи, какво казахме? Първо трябва да намерим онзи вектор, който е от единия център до другия център. Него ще го кръстим направо normal, var normal. Е равно на... тук ще ползваме на P5 helper методите, vector.sub от ball 2 position ще извадим на ball 1 position. Така. Супер. След това, за щастие, в тези обектчета, които са вектори, има един метод, който се нарича normalize, който от толкова голям го прави с дължина единичка и ще получим чудесният наш нормален единичен вектор. Normalize. Готово. Нашия вектор е вече нормален единичен вектор. Съответно, var tangent, тангенциалният вектор ще бъде просто create вектор
Normal минус normal.y normal.x. Така. Супер! Гарантирам ви, тангенциален вектор в момента е перпендикулярен на нормалния, просто защото сме разменили двете компоненти един сложна единичка. Ако направим dot product и множиме двете хикс координати на нормалния на тангенциалния, ще имаме минус нормалата на тангенциалния, минус y хикс плюс y хикс ще получиме и това сумата му е 0, което е гаранция, че двата вектора са перпендикулярни. Скаларното произведение на два вектора е 0, тогава и само тогава, когато двата вектора с ненулева дължина са перпендикулярни. Още ли сте с мене? Защото аз не съм със себе си. Бърках се с тази математика, физика и тия всички неща зад мен тук направо бъл. Добре, оставам го това тук. Готово. И стана не се харесва. Така, продължаваме нататък. Получихме нормалния тангенциалния вектор. Сега трябва да получим тангенциалните нормалните компоненти на двете скорости. Така, ще ги кръстим така. Скоростта V1 нормална. Това е на първото тяло нормалата. Е равно на P5.vector multiply dot. Трябва да направя dot това скаларното произведение на нормалата с ball 1.v. Получихме нормалната компонента на топката 1. Така, добре, тук има някаква грешка. Вектор. Взимаме тангенциалната скорост на тази същата точка. Само тук трябва да е тангентата. Тангент. И съответно ще вземем и за второто топче. Така, тук насякъде, където пише 1, трябва да го... Две. Ей, този редактор много ме кефи. Направо ню-ню. Sublime е почти същия. Това е Atom. Правили са го GitHub. Яко редакторче. Така. Имаме тангенциалната компонента на първото топче и на второто топче. Имаме нормалната компонента на скоростта на първото топче и на второто топче. И сега трябва да имплементираме ето тази формула. Тази формула тук. Готово. Почвам да пиша. Така, това, което ще получим са нови нормални компоненти на скоростта. Затова var v1 normal new. Ей! Почвам да преписвам. Така. Това е равно на... Тук ще има едни скоби, които ще се раздели сумата на масите. Какво е маса? Топките ни нямат маса. Топките ни нямат маса! Какво правим? Много бързо ще направим маса на топките. Ще напишем една функция. Това ще връща маса на топката, която ще е в някаква релация с размера, понеже лицето на топката е горе-долу нещо като плътност. Ако сложим, трябва да е квадратично свързано с размера. Затова просто ще ретърнем return this dot size по this dot size. Ако чуете защо вдигнато на квадрат го правя с просто множение, ще ви кажа, ако ползвам mat multiply или mat power, или коя да е друга математическа функция, която е предназначена за вдигане на степен, това нещо, умножението е по-бързо, защото функцията е написана по такъв начин, че да обслужи всяка една експонента и самите изчисления са повечко. Аз опитвам да изтискам всяка една операция в процесора да спеста, така че затова умножавам ръчно, когато вдигам на квадрат. Не искам да си правя собствена функция, защото тогава пък ще имам function call-ове, които са повече и така. Колкото се може по-keep it simple. Дръж го просто. Така, значи, нашата маса ще бъде просто размера на квадрат, който има смисъл. Това горе-долу е нещо като площта, т.е. свързано е с площта до някъде на нашото кръгче. Верно, че трябва да сложим едно π, едно r, няма значение. Така ще направим масата. Тя може да е много плътна топка, кой знае. Но вече имаме маса. Така.
Което значи, че я да ги вземем тия маси, нека е тук. var m1 bol1 мас. Това го направихме на функция. И това ще го дублираме. Готово. Имаме двете маси. Тук в знаменателя стои сумата на двете маси, m1 плюс m2 във формулката. Така, отгоре имаме следното нещо. V1, което е нормалната компонента, нормалната компонента на скоростта на първата топка. Това е V1N. По разликата на двете маси, M1 минус M2, минус два пъти масата на второто тяло по нормалната компонента на скоростта на второто тяло. V2N. Боже гости, това ако тръгне... Не знам. Трябва да се успокоя малко. Топки. Физика. Ей. Готово. Така. Да се връщаме. Сметнахме новата нормална компонента на скоростта на първата топка. Сега трябва да препишем я тук малко. Може би мога да увелича. Така, супер. Така. Нормалната компонента на скоростта на втората топка. Насякъде сменям индексите. Това трябва да е 2, това трябва да е 1, това трябва да е 1, това трябва да е 1. Тук няма значение. Получихме новите нормални компоненти. Само че сега трябва да ги трансферираме в истински обекти. Как става това? Сега тези компоненти трябва да ги умножа отново. Т.е. трябва нормалният вектор да го... Нормалният единичен вектор трябва да го скалирам с толкова, за да получа тази нова нормална компонента. След това да го събера с стария тангенциален вектор и ще получа истинската скорост. За целта трябва още две промени да си декорирам, за да почи кода. var v1 normal velocity vector. Never do it. Never do this. Никога не правете това, аз го правя просто, защото в момента вече съм откачил. Така, какво казахме? Трябва да умножа p5.vector. Ползвам статичните методи, за да не променя дължината на самия вектор, защото ако него го умножа по число, той ще се разтегне самия вектор. На мен ми трябва да получа нов вектор на база на това. Multiply normal вектора, който е единичен по това нещо, където съм получил. Новата компонента на първото тяло по нормалата. Така. Съответно трябва да направя и това за втората точка. Така, сега разполагаме с нови две нормални компоненти на скоростта и старите тангенциални. Ако просто направя векторно сумиране, ще получа новите скорости на двете точки. Супер! За целта правим следното нещо. bol1.velocity е равно на p5.vector. Вектор. Сумирай. v1 new vv. На първата точка нормалният вектор на новият вектор на скоростта, velocity. V1 не трябваше да има два пъти V1. Окей, нека да е така. И това трябва да го събера с стария тангенциален вектор, който е ето тук. Той не се променя. Още от самото начало говорим, че запазването на импулса не променя тангенциалните вектори. Т.е. колизията променя само нормалите. Готово, събрахме го. Също трябва да го направим и за втората топка. Какво правя? Постоянно пускам някакви работи тук. 2. Това трябва да е. Сега. Значи, имаме collide. Този collide resolve collision. Ето тук трябва да извикаме тази функция collide. Collide. И това ли съм го написал с едно Л? Съвсем откачих хора. Значи, удари топка 1 с топка 2.
Resolve collision, intersect, check collisions. Така. We are almost done. Или ние сме почти готови. Ще рефрешна тук да видя. Няма грешки. Това е съмнително. Сега, това, което трябва да направя, трябва да си направя обращение към този файл. Така. Collider трябва да имаме. В Sketch ще създадем един var Collider. Трябва да го инициализираме. След като сме попълнили всички топки, ще направя Collider равно на New Collider и ще му дам да работи с Balls. Супер. Така. Това, което искам да направя тук е, преди да сметна силите и новите ускорения на топките, ето тук горе ще направя следното нещо. Collider check, ще проверя за колизии и след това ще ги резолвна. Collider.resolve collisions. Стиските палци. Имаме грешка. Не може да се чете свойство size на null на Collider GS30. 30. Какво имаме тук? 30. Къде е 30? Така, ball 1 size, ball 2 size. Поради каква причина подавам невалидни топки? Така, сега. Тук някъде има проблем. Кратка тайм-аут, за да го намеря и се връщам отново. Естествено, супер глупава грешка тук в този вложения цикъл. Съответно, разбира се, тук съм забрал да променя това на J и става една магария. Вътрешният цикъл минава, повдига I, пък след това J стои на 0, въобще става голяма магария. Така, какво се случи тук? Console log, сега има някаква друга грешка. Ball mass is not a function. Тук какво не сме декларирали? Mass равно на function, this mass. Как тъй не е function? Return. Ball is not a function. Така. Я виж ти. Нещо се случва. Тиш. Естествено, разбрах къде е грешката. Както виждате, тук имаме число. Значи тангентите, ние сме взели магнитута на скоростта по тангентата. А тук долу сумираме вектори, което няма как да стане. Първо, този магнитуд трябва да го превърнем в вектор, който сочи по тангентата. Затова ще си използвам ето това нещо. Това е равно на... така ще го направим по същия начин. Както направихме с нормалните компоненти, умножихме по нормалата, за да намерим вектора с 100 магнитуд, също ще направим за тангентата. Просто трябва да върнем отново тангенциалната компонента във вид на вектор. Тоест трябва да направим от компонентата по тангентата векторче. Tangent. И ще ползвам просто в същата променлива, понеже няма да ползвам повече. Ще си я рециклирам и ще го ползвам тук. Това ще го сменим. Тук ще дойдем така, ще напишем 2 и сега би трябвало да е наред вече. Така. Те взеха се удрят, бе. Имаме топки. Това, което ще направя, много набързо. Ще си променя скетча на... Сега, малко да го поразкрасиме това нещо. Гравитацията ще оставим така. Топките ще им сложа размер, който да речем размера, и то ще е рандъм число, рандъм примерно от 10 до 80 големина. Позицията няма да я пипам. Така. Какво стана тук? Я да махнем тази работа. Така. Ще направим малко повече топки. Примерно 100 топки. Така, размера нещо не се влияе от... Боже Господи. Глупости пиша. Нищо. Тук всъщност позицията, рандомизирах малко позицията на началото, но това, което искам да направя е тук в това нещо ще направя рандъм. Рандъм от 25 до 80.
Така. Така. Ножка 80, ще направя 50 и ще ви запозная с какви проблеми имаме. Мусимите от скорости, така. Едно. Така ще направим. Отчитаме гравитацията. 0,5. Ето ги нашите топки. Взеха да се блъскат. Имаме разни такива феномени, че топки могат да влезат една в друга и да почнат да си влият една на друга. Така. Това са проблеми свързани с това, че времето ни е насечено. От един кадър от другия топките са се появили са една в друга, обаче центровете са се подминали. И едната топка хитва едно топче навътре към себе си, другата навътре към себе си. Те де-факто стоят в една такава система, почти като някакви сили на привличане в топките. И ако има достатъчно скорост, за да... Боже, това е като силното взаимодействие в ядрата. Ако оцела с един протон фана и го засила с също друг протон, нали знаете, те са репулсив силите и става точно такъв еластичен, абсолютно еластичен сблъсък. Обаче, ако протон го сила с много голяма скорост, така, която да преодолее колоновите сили на отблъскване между два положителни заряда и ако ги преодолее, също се задейства силното взаимодействие, което е на привличане и те се стикват и... Боже Господи, направих слънце! Слънцето така работи, разбирате? Като се ударят два протона и то от два водорода става хели и заря и гърми и направо... Така. Така. Това нещо, което се случва тук обаче е проблем на нашата дискретизация по време. И има една техника, която се нарича Minimum Distance Travel, Minimal Travel Distance. Всъщност, с думи прости, това, което трябва да направим е, когато две топки са се оверлапнали по този начин, са се припокрили, преди да пресметнем новите вектори на скоростта, всъщност трябва да сметнем спрямо, ако това е с M1, а това е с M2, две топки трябва да ги разместим по нормалата, т.е. тази да я мръднем леко натам, тази леко натам, като тази мръднем с относително спрямо другата, колкото по-тежка е, толкова повече мръднем тази, колкото по-лека мръднем тази. Т.е. тази топка ще дойде някъде тук, тази някъде тук, така че да са допрени, за да не са вътре една в друга и това ще ни позволи да оправим този проблем този проблем с топки, които влизат една в друга и общо взето всичко е малко нереално, но въпреки това аз ще се опитам да намаля малко да речем броя на топките. Нека ги направим 30 за сега. Я да видим. Така. За да може да гледаме по-хубаво. Да, има топки. Тук, ето, вижте как... Ето сега. От време на време влизат една в друга, но за сметка на това има някакви колизии, удрят се, бият се, разблъскват се насам-натам. Добре, с това приключваме второто видео, което де-факто написахме предаването на импулс при един сблъсък. В следващото видео ще се фокусираме в това да коригираме този проблем на две топки, които влизат една в друга. Като използваме техниката наречена Minimum Travel Distance, минимално разстояние на преместване, да го речем, минимално разстояние на преместване. Това, което се случва, че малко преди да сметнем новите ускорения, ние ще разбутаме топките, така че ако те са след и леко ще ги разбутаме, така че се допрат само и тогава ще сметнем новите скорости и ще ги разхвърляме насам-натам по екрана. След което ще сложим идеята за въртящ момент, ъгов момент и така нататък на топките, за да мога да получим нещо, което ви показах в началото. И с това ще приключим тази серия от лекции. Това бях аз, Любо Славилов, за Double Break. Return. Ще се видим отново скоро.